Госпожо, как се казвате Ви? Елена Великова съм. Идвали сте на преглед при мене. Да. Чистихме жлъчката. Да. От камъни. И да, и черен дроб. Вие знаехте ли, че имате камъни? Не, не, не. Въобще не знаех за жлъчка. Мислих, нали, за черен дроб, защото свързано за очи и цей. Как се почувствахте след пиенето на билките? Ами много по-добре. Много по-добре. По-добре. Първо, че нямам никаква тежест вече в дясно горе, гдето под реброто. Под реброто. След това, нали, очите също се ми по-добре. Преди да пиеха билки за очите, т.е. и връзката отделно. Друго, че започна да спя през нощта, нали, то пък вече за щитовидка там. Да, дето щитовидка да лекувахме. Да, и най-вече холестерол. Горе-долу аз пия една година билките. Да. И сега като направих даже контролен преглед вече за холестерол, всички и по трите показатели за холестерол съм в идеална нали, форма там, тези, даже повече към по-низките данни. Значи холестеролът е идеален. Идеален, да. Даже преди беше по-висок. И по-висок. Аз сега не знам, но едното най-основното, което най-лесно винаги се проверява, беше 6,4. Да. Пък сега 3,82. А пък граница, нали, 4... Горната граница 4,12, нещо такова. Да. Добре, значи може да се лекува холестерол с билки? Абсолютно. Прочистване на кръвта, на всички настави. И стави също. Краката ми постоянно... не че постоянно. Или, нали, болка, тя си мести невралгична. Тя си, нали, коленети или ишиаза, или глезени. Сега абсолютно нямам. Е, като ходих, даже ходих на Рилски езера 4 часа, то е бърз преход. Нищо, както бях не съм от нали, най-младата бях група, по-малки от мен жени, да не говорим, които дебелите даже не са и тръгнаха. Отделно, че билки същото и прибират килограми. Може би килограми не като тежеста, както и ви казаха. А, така. Но се прибират, те се уплътняват. Като обем намалява и се уплътнява. Да. Но плюс и когато, и даже като ослабнах аз на 3 кг, кожата не се увисва, тя се прибира. В отличие от тези хапчета, много имам приятелки, сега е голяма мода, те са пият тези хапчета, много отслабват. Но кожата, тя не може за толкова с бърз срок да си прибере по изкуствен начин, когато насила. А при тебе няма сбръчка? Няма, няма. Те се прибират, кожата са бавно, постепенно тя си прибира. И става пак гладка. Да, това е билките, аз на всички казвам, но човек трябва да бъде убеден. Да. И както всички болести, прочистване на организма, на кръвтата, на ставите, на всичко. Много ти благодаря. И аз също.